Senhor deputado Mladenov, tem a palavra. Уважаеми господин председател, към мен се обърнаха представители на Българската конфедерация за защита на здравето, която е учредена от 12 пациентски организации и защитава интересите на 1 милион хронично болни българи. През последните години лекарствената политика е източник на сериозно безпокойство в България. Въпреки че средствата на здравното осигуряване нарастват всяка година, все по-малко лекарства се купуват с тях. Те, за съжаление, включват и 20% данък добавена стойност. Българските пациенти са притеснени, че техните представители не са допускани за наблюдение и контрол при разходването на средствата на здравеопазването. Те настояват да бъдат включени в тези процеси, за да се гарантира прозрачност. След като години наред те отправят своите апели към българското правителство и не получават адекватен отговор, се обърнаха към Европейската комисия и Европейския парламент. Повече от 1 милион българи страдат от хронични заболявания и не получават достатъчна здравна защита. Наред с това, проблемите на лекарствената политика засягат и интересите на над 80 европейски фармацевтични производители, които също търсят повече прозрачност. Затова от тази трибуна се обръщам към българските власти и към европейските институции с молба да подкрепят искането на организациите за повече прозрачност.